той като колан, ма не е точно колан, има една книга Харакуре, под листата. Това е един самурайски кодекс от 16 век, в който се казва към малките проблеми трябва да се подхожда сериозно, към големите спокойно. Много мъдро. Много мъдро. Към малките сериозно, към големите спокойно. Защото тенденцията е човек да неглижира малките. Факт. А големите да предизвикат паника и абсолютно неадекватно решаване. Та боря се. Значи е много дракон. Аз съм това ще доста го запомня. Обезпокоен човек към всичко около мене. Обезпокоен към всичко. Към всичко. Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен, Христо. Подкастът на хората, които мислят и действат повече, отколкото приказват. Въпреки, че тук си говорим по 1-2 часа за някакви работи. Днес на гости тук при мен е Орлин Милчев, по-известен за някои хора като рапърът Атила, само че той освен рапър е и режисьор, и подкастър, който някой път познават от подкаста 2200, който за мен е един от малкото смислени български подкасти и един от първите, които аз открих и започнах да уважавам като съдържание. Орлин съвсем скоро дебютира с първия си пълнометражен филм, тъй като той преди това има късометражни, и взе награда за дебют на фестивала Българска роза във Варна. За тези неща ги обсъдихме, говорихме как се прави кино, как се прави кино в България, какво е да си режисьор, ролята на егото в цялото това нещо. Говорихме мъничко, ама съвсем мъничко за политика, говорихме за творчество и бизнес и завършихме с това, че трябва да бъдем аристократи. Ако това не ви отказва, повярвайте ми, останете и слушайте този подкаст, стана както всеки следващ един от любимите ми. И преди да ви оставя в този разговор, ви подканвам да споделите това съдържание, да се абонирате и да направите така, че алгоритмите да разберат, че аз съществувам и че този подкаст съществува в България. И ако нещо не ви харесва, просто ми пишете коментар, с който аз мога да го подобря. You know. Благодаря, приятно слушане. Беше много добро интро, ама нещо. Добре, Орлине, здрасти, добре ушъл. Здрасти, благодаря ти за поканата. Супер, много ти благодаря, че я прие. И аз ти благодаря, че си се сетил, както се казва. Ами, ако трябва да съм честен, аз няколко пъти съм укал на няколко човека, но това е епизод 28. И си бях направил списък с хора, които искам да... Списък с хора, които бих искал да викна тук. И ти си в този списък от първите. Вау, тега, че съм се сетил много отдавна човек. Просто изчаках малко. Да. Много уютно тук. И между другото, не знам дали се вижда в кадър, ние си говорихме, имаш много готини фотографии по стената и изобщо вайба е верен, както се казва, атмосферата е готина тук. Вайба е верен, благодаря много, благодаря много, особено за фотографиите, мои са, ние ги обсъдихме. Много се радвам, че ти е конфи, то това е целта, ние си говорихме с теб преди малко. За... И чай от мента, изобщо нещата са... Имам и такова. Чайно дърво преди малко ароматизирах. Всичко е както трябва. Даже ти чуеш, то по-рано не съм дошъл. Ще отидат на лошо нещата. Знаеш какво? Вайба е верен, откъде идва? Това е лавче. Вайб. Вайба е верен. Не знам дали е мой. Мисля, че го казвам в една песен някъде. Да. Харесва, казваш го в една песен от предния албум. Да. Не знам. Вайба е верен. Всичко си е на мястото. Има фъншуи. Има енергия, има флоу. Това е готино. Да, това е много важно, много важно за мен. Ще обсъдим и албума, може би малко по-натам, новия и стария, защото аз покрай стария така почнах да слушам твоята музика и може би късно те открих като рап-артист. Това е за добро. Да. обаче сега тук, съвсем скоро излезна твоя... Той е дебютен дългометражен, пълнометражен филм, да? Дебютен пълнометражен филм, да. Изкуството да падаш. Да. Това е първият ми голям истински филм, както се казва. Да, много се вълнувам. Предстои сега да излезе по кината и в България края на годината. Края на годината. И така, интересно е с филмите, защото те са вече завършени. Нищо не можеш да промениш. Когато ги показваш на публиката, произведението вече е направено. Да. И е много... впечатляващо да видиш различните реакции. Ние досега имахме една прожекция само във Варна на фестивала Златна Роза. Мина доста интересно. Взехте награда. Взехме награда за дебют. Поздравление, да. Благодаря. Това беше доста изненадващо и за мен самия, честно казвам, но не го очаквах изобщо.
Но тази първа среща с публиката беше много вълнуваща. Сега предстои в Германия, средата на ноември, премиера в Германия, и след това, ако всичко е по план, а то ще бъде по план, ще може филма да се види в България, в всички по-големи кина. И ще е много интересно да видим как ще достигне емоцията, която ние сме заложили, защото, знаеш, един филм е един дълъг процес, от нашия отне около 2 години, за да се реализира. Да. И 2 години за нещо, което е така, час и кусор, близо 2 часа като дължина. Тези така интензивно наблъскан труд от 2 години в 2-часово произведение, винаги е много вълнуващо да видиш как ще се усети от хората и дали наистина това, което ние си мислиме, че е там, ще излезе на екрана, и най-вече в колкото и клиширано да звучи, в емоционалния свят, в душата на зрителя. Това ни е много важно. Да, да. Може ли да разкажеш малко повече, човек? Знам, че не е супер много в детайли, но... съм за филма? Да, забелязал съм от разговорите с мои познати, тъй като последните години аз се занимавам с това да снимам съдържание, но то е за социал медиа, нали? Да, нищо общо. Интересна ми е кинематографията, като хора на кино понякога се прехласвам да гледам, да си мисля как ли са го направили, вместо да гледам филма. Да. Но би ли разказал, без много тъп въпрос... Без да издавам сюжета. Да, без да издаваш сюжета, малко повече за филма и как се прави филм в България. Окей, това са 2 много наситени въпроса. Да. Накратко за нашия филм, без да издавам сюжета, има 2 основни теми в нашия филм. Едната много важна тема е темата за доброволното сблъскване с предизвикателствата. Нашата главна героиня... Доброволното. Подчертавам го дебело, с огнен шрифт го слагам. Да. Не случайно огнен, защото има и една идея, знаеш много добре, за дракона, който е някъде там в планината, и има 2 варианта как човек да заходи. Или си седиш и чакаш някой ден дракона да дойде, или си кажеш, о, щом вече знаем, че има дракон, по-добре да пратим някой да убие този дракон. Абсолютно. Или да загине. Но да се случи битка според нашите условия, а не изведнъж неясно кога дракона да дойде, защото той ще дойде. Да. Има ли дракон, ще дойде. Да. Това е една много голяма тема, заложена основна тема за филма, че нашата героиня Борислава, 17-годишно момиче, се опитва да порасне. А порастването става, когато тя избира абсолютно съзнателно да се изправи срещу проблемите, които има в нейния живот. Проблеми, свързани с семейството и с външната среда, с приемането на предизвикателства. Това е много голяма тема. Инструментите, които Борислава ползва, са казване на истината, намиране на истината, защото семейството има определени лъжи, които са се натрупали. Приемане е един друг инструмент, който тя използва. Приемане на хората такива, каквито са, без да ги съдиш, без да им налагаш да бъдат каквито ти искаш да са задължително. И трети инструмент, който ползва, е много по-прозаичен. Това е едно бойно изкуство, това е джудото. Оттам има и игра с заглавието на филма «Изкуството да падаш». Момента, в който Борислава започва да тренира, е много важен за нея, защото тя физически и ментално разбира, че падането не е проблем. Просто трябва да знаеш как. А това е първи урок, който ти дават в джудото. Учат те да падаш. Да. Филма не е за джудо. Това е част от сюжета. Филма е за сблъсъка с предизвикателства. Доброволно. Другото, което е много важно като тема във филма, е идеята, че диалога между поколенията трябва да се случи в някакъв момент. Нашата главна героиня живее под един покрив с майка си и дядо си. Те са едно такова семейство, в което няма баща. Да. Майката е изключително артистична, има проблеми с алкохола, има някои психологически проблеми. Дядото е такъв един соц тип персонаж, който се опитва да контролира нещата, опитва се да помага на двете момичета в живота му, но леко манипулативно, тихо, меко, меката сила, така леко соц силата на да наредим нещата така, както искаме да бъдат, но без да натискаме много-много. Също от грижа, разбира се. Той има едни много добри намерения. Както всеки социалист, той има добри намерения. Да. Просто не винаги начинът е този, нали? Да, много добро. Да, всички са водени от добри намерения във филма. Да. Няма злодей заради просто, защото е злодей. Някои са водени от персонажите ни от страховете си, други от егоизма си, но никой не е, няма злодей просто е така.
има мотивации на хора. И едно момиче, което се опитва да се ориентира как да бъде зрелия човек в, в хаоса около нея. Това са основните теми на филма. Смятам, че е доста... Мятам, че самата история е много искрена. Тя е на сценаристката Неда Филчева и Марин Дамянов, един от доайените на българското кино сценарист. Аз я разказвам по начин, по който аз усещам честно, че трябва да бъде разказана като режисьор. И тази, как се казва, тази симбиоза, която се получи между сценаристите и мен и нашия приятел Тео Чепилов, който също много помогна като един сценарен доктор. И свободата, която всички в екипа имахме да, да бъдем честни с материала, мисля, че не е лош филм. Мисля, че се получи доста честно и доста така безкомпромисно. Това е по линия на сценария. Да. Другия въпрос, който ти ми зададе, е как се снима филм в България, да, basically. Значи, първо, аз гледах трейлера. Да. Имате ли дата за премиера? В някаква официална в България, в София. Имаше предпремиера във Варна, това, което да, беше на Златна Роза. Все още за София официална премиера няма. Да, предстои, ще чакаме. До края на годината сигурно ще имаме. Да. Ами, то е... Как да кажа? То е по принцип идеята на подкастите и на моя също не е да сме с актуалните теми или нещо, но все пак за петимата хора, които ще слушат, да знаят да дойдат на филма. Ами нека следят социалните мрежи, Facebook и Instagram и всичко. Аз гледам насякъде да обявя като има нещо, за да може, нали? Да. Аз ще го шерна със сигурност и нямам търпение да го гледам. Благодаря. Изглежда обещаващо. Готин и актьорския екип, така да кажа. Огромни актьори. Майката е Александра Сърчеджиева. Алекс, да. Да, смисъл. Елена Земеркова е в ролята на Борислава, в главната роля. Алекс Сърчеджиева, големия Ивайло Христов, отново един титаничен български актьор и режисьор. Валери Йорданов, Иван Бърнев. Изключително брутален каст. Имаме и много яки млади актьори. Поли Неткова, която освен актриса е изключително популярен вече влогър. Абсолютно. И инфлуенсър, и водеща, и какво ли е още не, но на първо място тя е актриса. Абсолютно. И много, много добра киноактриса. Димитър Николов също много добър български актьор, вече с много, много филми. Млад, но много опитен и много талантлив. Мартина Туранска, това е едно момиче, за което те първа ще се говори според мен в, в българското и в европейското кино. Окей. Играе в Риба на кост във филма на Драго Шолев, който сега предстои да излезе. Да. Много талантливи актьори и много така... Много качествени хора. Аз успях да науча много от всички, от по-младите... И от по-опитните, като Валери Йорданов, да кажем, който също е и режисьор, освен че актьор, сега излезе филма, предстои да излезе филма Шекспир като улично куче, неговия втори пълнометражен филм. Изключителен човек. И освен творец, човек, просто научаваш много от тия хора в процеса на работа. И съм много щастлив, че имах възможността да работя с тях и то така, честно да работим. Да имаме някаква предварителна оговорка, че нямаме компромиси в това, което правим и не е филм, който търси задължително зрителя на всяка цена или задължително някаква рекламност и така нататък. Това е филм, който разказва без... Аз много обичам тая фраза, казвам и за трети път, но това е истината. Разказваме тази история без подсладители. Да. Това е най-добрият начин да я разкажем, тази история конкретно и много се радвам, че всички в екипа разбраха тая идея. Да. Жестоко, жестоко. Ти спомена имената и на сценаристите, и ти си режисьор на филма, ти си завършил надпис, нали? Да. Истински режисьор. Какво значи това? Но имам кинообразование. Да, имаш кинообразование. И как се прави филм? Много трудно. Филма е нещо, което е изключително скъпо. Да. Всеки един филм. В България пътя на този филм започна от сценарий, който стигна до мен, преработихме го, кандидатствахме в Националния филмов център и взехме, че спечелихме субсидия за дебют. Жестоко. Което също не е никак лесно, защото има много хора, които искат да кандидатстват, има добри проекти. Оттам насетне с не много задоволителния бюджет, който имахме, един много скромен бюджет на фона на европейски продукции, които се случват около нас, почнахме да се бориме с този филм. Почнахме да градим представата си за каст, локации, да привличаме хората, които смятаме, че са важни, като да кажем един легендарен оператор в лицето на Емил Христов. Да.
който ми се върза на къла, което е изумително, защото той е дракон. Аз съм те първа влизам в гората, защото е пазител на тайните на киното. Но почнахме да работим въпреки скромния бюджет. И 2 години по-късно има филм. Има филм. Защо толкова бавно стават нещата? Може би това ще е интересно на хората. Това не е бавно, това е бързо. Да, аз ще да кажа. Това е всъщност много бързо. Да, да. Защото има много елементи. За да се случи един филм, първо много дълго се работи върху сценария, след това се кандидатства, това също отнема време, понякога един път, два пъти, три пъти се кандидатства. След това, когато, ако филм спечели някакъв тип субсидии и финансиране, най-често от Националния филмов център, това е най-добрият начин все още, изисква много дълго време човек да намери локациите, да говори с актьорите, да се подготви всеки един елемент от естетика през чистия метал, желязото, което включва киното, защото то е киното е много странен микс между интелектуален и артистичен труд и труд с ръцете. Да. Защото работиш в реалността. Ти си зависим от слънце, вятър, дъжд, сняг, настроение на хора. Нямаш условността и свободата, която театъра има. Аз много завиждам на театралните режисьори, защото те работят с условност. Ние работим с суровата, ужасна, тежка машина на киното, която какъвто и бюджет да е, винаги имаш напрежение, винаги имаш метеорологични условия, хора, заетости, график, който е много-много стегнат, защото струва много пари да бъдеш на снимки, един снимачен ден е много скъп. Да. И цялото това нещо изисква между няколко месеца и година да се задвижи. След това имаш и много наситен период на самите снимки. В нашия случай бяха 18 дни. 18 снимачни дни. 18 снимачни дни, което това е за всичките снимачни дни за филма. Това е много бързо. Това е утра бързо. И имам жестоки продуценти, Геополи Филмс, Жоро и Поли, които направиха така, че аз да не усетя, че това е бързо. Също и страхотен асистент режисьор Боно Илков, той наскоро изкара неговия дебютен пълнометражен филм Ана, Средина Кърджилова в главната роля, също филм, който ще излезе съвсем скоро по кината. Но Боно като асистент режисьор с неговия опит, той направи така, че аз да не усещам, че това е крайно недостатъчно време. Да. Повечето режисьори биха казали, че 18 дни е така, доста самоубийствена мисия. Да. Но се справихме и то в началото на втората вълна. Ние снимахме март и април 2021. Тоест, ковида вилнееше мощно, рестартираше се тогава. Справихме се, след това предстои един период, в който имаш обмисляне, монтаж, заедно с моя приятел, монтажиста Димитър Андреев Лаури, монтирахме филма, след това имаш звук, цветни корекции, да. След това търсиш разпространител, фестивали, на които имат желание да покажат филма. И това цялото нещо отнема много време, изключително комплексно. Тоест подготовката, снимането и после разпространението, това е един цял великан, който има крака, торс и глава. Добре, и ти трябва да го пребориш някак си. Може би в случая джудо и бразилско жилжито са най-подходящите аналогии, защото ти реално не го удряш великана. Ти искаш да работиш с неговата сила. И даже айкидото е добър пример. С неговата енергия, така че да го пребориш. Ма той сам да пожелая да бъде преборен от теб и от екипа ти, от продуцентите, от всички останали във филма. Сложно е. Много. Това, което съм си мислил винаги и продължавам да го мисля, че когато човек избира филми, които иска да прави, трябва така да си избере история, че да знае, че следващите 2 до 5 години ще му е интересна. Да. Ще се бори с нея 2 до 5 години, дано не повече, защото има случаи за много повече в България. Ужасно е това. Да. Но трябва наистина тази история да те вълнува из основи. Mm-hmm. Това е проблема на киното. Бавно е, трудно е, голямо е, много хора, отборна игра. Не е като подкаста, не е като музиката, не е като писането, не е като рисуването. Хора, много хора. Което значи много диалог, което значи много творческа свобода да оставаш на екипа, което значи много смиреност от твоя страна, от моя в случая като режисьор, защото всички, с които работих по изкуството да падаш, са по-опитни от мен. Евала. И това изисква... Ти си диригента на оркестъра, но слушай какво ти пее оркестъра, слушай какво свири, защото те не са случайни тия хора на цигулките и контрабаса и така нататък. Да. Но, голямо приключение. Но ти като работи с толкова по-опитни хора, включително нали, някои от актьорите да са ти по-опитни повечето режисьори и дори да са режисьори, това се изисква доста увереност. Човек, че ти в крайна сметка си диригента и трябва да ги насочваш тия хора. Да. Как се справи с тази задача? Ами,
трябва да си зададем въпроса изначално откъде идва увереността в един човек. Да. Тя не може да се фейкне. Нали, не може да станеш един ден и да кажеш, сега отивам да гася пожар, никога не съм правил такова нещо, много съм уверен и ще се справя на увереност. Увереността идва, когато имаш много добра подготовка. Много, много, много желязна подготовка. Идеята да има режисьор на един филм е, че режисьор е човека, който би трябвало да познава материала по-добре от всеки друг. Всеки един от останалите участници във филма трябва да бъде експерт в неговото звено. Тоест изображение, актьорска игра, монтаж, звук и т.н. Режисьор обаче е човек, който трябва да познава цялата идея. Какво е това, което трябва да се получи. И това важи за всички нива. Тоест режисьорът трябва да бъде запознат с идеите на сценария, или да го е писал самия той, или да е работил с сценаристи, с идеята на визията, с самите персонажи, как трябва да бъдат изиграни, с локациите, с как това нещо, което всеки дава малко парченца от него по-отделно, след това ще се сглоби и ще стане една цяла история. И това е твоята работа. И ако ти си отделил наистина времето да се задълбаеш в този филм, да се окопаеш в него до основи, да знаеш защо този човек постъпва така като персонаж, защо снимаме по този начин, защо в тая локация, ти добиваш увереността да вкараш в това торнадо други хора, които са експерти в тяхната област. И да имаш отговорите за тях, защото това, което един голям професионалист прави, е да задава въпроси. Той пита как го искаш. Аз искам го еди как си. Що точно така? Що не иначе? И ако ти нямаш въпроса защо точно така, ти не си подготвен и така губиш уважение от екипа. Абсолютно. Другото, което е важно, е, че понякога не винаги това, което ти си измислил, е най-доброто решение. Това е хубаво да се чуе. Тоест ти можеш да кажеш, искам така. От другата страна можеш да чуеш. Добре, защо? Защото, примерно, искам да има по-малко светлина в тази сцена. Защо? Защото искам да бъде по-документално, казваш ти. Искам да бъде по-сурово. И от другата страна може да чуеш един опитен оператор, който казва, ама това да е документално, не значи, че трябва да има по-малко светлина. Просто трябва да я сложим на друго място светлината. Така че ти реално не искаш да бъде с по-малко светлина, ти искаш да е документално. Как става документално, вече е в моята градина. Okay. Тоест, всеки е експерт. Когато отидеш при един добър актьор, ти не казваш на Валерий Йорданов или на Ивайло Христов, кажи го еди как си. Кажи тая реплика еди как си. Не им казваш. Ти кажеш, искам този човек да разбера от това, което изиграваш, това, което казва, че той в момента е объркан. Да. Или че той в момента манипулира, или че той в момента е честен. Искам, и даже дори не казваш и това в много случаи, ти просто разказваш за персонажа. Да. И очакваш актьора да изкара от себе си тези черти, които този персонаж би имал. Не да го изиграе, не да се направи на него. Защото това е лошо, това не се прави, не се работи така с актьора. Ти търсиш в човека това, което той има, което би могло да се отнесе към персонажа, за да е истинско. Адски сложен процес. Много сложен. Много психология, много изкуство, много елементи. Няма да задълбаваме повече в изкуството на режисурата, но въпреки, че на мен лично ми е много интересно, обаче ми е... Аз съм лош вариант да го обяснявам, аз те първо разбирам какво е в момента. Но най-добрият цитат, който съм чувал за това какво е режисурата, е на великия Стенли Кубрик, който казва да си режисьор, да правиш кино е като да пишеш стихове, качен на ролер костър, на влакче на ужасите. Тоест ти пишеш стихове, докато влакчето те лашка нагоре и надолу и всичко се тресе и всеки един момент си мислиш, о, ще умра сега. Да. А ти пишеш поезия. Да. Е, това е най-великата алегория за това, какво е киното. Жестоко. Това не е станало добро. Обаче ми е интересно, понеже ти каза, че темата в една от темите е за битката с дракона. Да. Мисля, че скоро е на Джордан Питърсън някакво интервю му гледах и той говореше за това, ама той говореше за друго, за както и да е за Не, това е много, много древна идея, но да. И той е така вкарвал в употреба много пъти. Също това е митологична идея, да. Но може би Питърсън е човека, който последните вече доста 6-7 години избистри много от тези идеи и ги преведе на език, в който масово хората да ги разберат. Абсолютно. Ама мен ме е интересно, понеже ти кажа преди малко, че подхождам тук с психология към сета, а пък при теб има много философия, дори във всичко, което обясняваш, карваш философия, аз затова и съм те поканил. Каква е твоята битка? Кой е твой дракон сега? Ами, то не са един и два. Да, и избираш ли си ги сам? Опитвам се. Опитвам се да избирам по два критерия.
Единия е за кой съм най-готов в момента. Това е много важен критерий, защото има дракони, за които не си готов. Да. И е хубаво да знаеш, че е там, но да си кажеш, окей, имам усещането, че ако сега отида, ще бъда изяден тотално от този дракон. Но се готвя. Въоръжавам се бавно и методично за него. Знам, че битката предстои, знам, че тя ще бъде по мои условия. Другия критерий, по който избирам драконите, за съжаление, е такива, които няма как вече да не бъдат унищожени. Няма как да не се сблъскам с тях, защото усещам, че има един лимит от време. Ако твърде много отлагаш проблем или казус, страшно, той нараства. Нараства много. Тоест, трябва да си кажа, окей, нямам вече къде да мърдам от това нещо, трябва да се случи. Но те са много-много дракончета. Според мен това е малки и големи. Те са навсякъде около нас. От чиниите, които дремят в мивката ти и са такива, кога ще ни измиеш, че почнахме да се натрупваме, до айде сядай да пишеш втория филм. Да. От гост, който отлагаме в подкаста по единствената причина, че се чувстваме не достатъчно добри, за да направим добър разговор с него. Да, има хора, които аз се чувствам неподготвен да говоря с тях. Аз затова изчаках 28 минути да те покана. Не е това примера, със сигурност. Със сигурност е... Разбирам, да. Да. Но те са много, много дракони. Има дракони под формата на разговор, който отлагаш с близък човек. Приятел, семейство. Дракон. Това е един от многото дракони. Това е много чест мотив, който се случва в България. Той го има и в семейство, в филма ни. Разговор с семейството, който човек отлага. Да. И понякога тия натрупвания, отлагани от години, предизвикват огромни катастрофи. Просто е ужасяващо. Той, Питърсън, преди години имаше една лекция, която беше за... Това е една детска книжка, но не помня авторката коя беше. Една книжка за малкото драконче. Малкото драконче, което е... Има едно семейство в Англия и в един момент момчето намира едно драконче и казва: мамо, мамо, има драконче. Аз като го храня, той расте. И майката казва: няма никакъв дракон, това са пълни глупости. И отново дракона ходи из къщата, нараства, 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 нараства. Един ден бащата се връща, майката естествено се прави, че няма дракон, не го вижда, само детето го вижда, има дракон, има дракон, има дракон. Един ден дракона става толкова голям, че отнася къщата на гърба си. Тоест той вече е по-голям от цялата къща, решава да иде на някъде и понася къщата. И последната сцена на детската книжка е как бащата се връща от работа и е такъв: къде ни е къщата? Отнесоха ни къщата. Тоест всичко отида на кино, защото ние не признаваме пред себе си проблема. Не признаваме дракона. Той в началото е малък дракон, миролюбив, такъв питомен, но нараства. Тоест това е проблем в началото, който ако го хванеш докато е малък, може да го опитомиш, може да го вкараш в действие. Просто трябва да кажеш: а да, виждам го, там е. Има една много хубава. Той като колан, ма не е точно колан, има една книга Хагакуре, Под листата. Това е един самурайски кодекс от 16 век, в който се казва: към малките проблеми трябва да се подхожда сериозно, към големите спокойно. Много мъдро. Много мъдро. Към малките сериозно, към големите спокойно. Защото тенденцията е човек да неглижира малките. Факт. А големите да предизвикат паника и абсолютно неадекватно решаване. Боря се, значи имам много дракони. Аз съм. Това ще го запомня. Обезпокоен човек към всичко около мене. Обезпокоен към всичко. Към всичко, към себе си, към света. Гледам да боря драконите, които са в моята власт. Няма как да оправя. Много от нещата, които не харесвам в света, но се опитвам да мисля за това, какво мога в себе си да оправя до някаква степен, да коригирам малките неща. И то пак, дори в себе си, в личността ми, има неща, които са извън моята власт. Да. Хората знаеш, че сме изключително емоционални, изключително нерационални същества. Много хора се опитват да ни обяснят как с рационални и логически решения ще постигнем по-добрия живот. Не става. Това не е. Достоевски в записки от подземията има един много хубава фраза. Той казва: дори човека да е едно перфектно пиано, в което съзвучието между черните и белите клавиши е идеално, той пак от чиста скука ще реши да струши пианото, просто за да види какво ще стане. Да. Нали? Или ако му дадеш всички удоволствия на света, единственото, което трябва да прави в деня си е да се задоволява сексуално, да яде торти и да си почива, той пак просто в един момент от желание да види какво ще стане, ако щупи системата, ще направи някаква идиотщина.
Ей така, просто за да видиш, такива сме. Такива сме. Не сме изобщо рационални. Мога да го потвърдя. Дигаме ръце и двамата. Обаче, това с Дракона, между другото, го има анимирано някъде и с интернет съм го гледал. Ако го намеря, ще го сложа в епизода от Долст Линк. Велика приказка е това. Да. И историята, която разказа с малките проблеми, много мъдро, записвам си. Един от драконите, които аз се сблъсквам в момента в живота си, голям, огромен, най-големият дракон в живота ми е егото, който ми пребанало нещата. И знаеш, си мислех, връщам пак въпроса назад, като режисьор, как се оправи с това нещо? Нямаш ли моменти, в които ти се иска, нали, прямо актьора ти казва, човече, това не е така, това не е така, ще го направим еди как си, и ти да му кажеш, човек, имам го в главата си, пример може да е супер нерелевантен, ти ще кажеш, имам го в главата си, а напред от как ти кажа, моля ти се, нали, кога, знаеш ли, имаш ли метод, знаеш ли кога това е его, кога не е его, пък знаеш, че ще стане по-добре и как къде е границата? Имах такъв случай, няколко такива случая съм имал по време на снимките на филма, в които актьора чувства, че трябва да играе по един начин, аз имам в главата си нещо друго. Да. И тази битка, този сблъсък се е случвал. Тогава според мен не трябва да става дума за его, трябва да става дума за увереност и така усещане. Да. Защото ти си, твоята работа е да гледаш отстрани. Ти си човека, който гледа как се изиграва една сцена отстрани. Аз лично, когато по време на снимките гледам монитора, това, което се играе от камерата, идва към режисьорския монитор, аз съм се научил, че имам едно чувство в гърдите, което като не е това, което аз търся, то се обажда, стягаме леко. Тук имам едно такова, не е това. И тук идва битката. Дали ти от неудобство ще кажеш на голям български актьор, супер е, просто за да не се случи разговора, не е това, може ли да пробваме друго? Пробваме моя начин, да пробваме нюанс на това, което ти направи. Тоест да намериш правилните думи за това нещо, но ти трябва да го направиш. Да. Защото после твоето име, режисьор, не е актьора. Ти си. Да. И ако ти после на монтажа имаш дубъл, в който не си окей с него, нямаш вече как да го смениш. Остава завинаги. Да. Но това не е его според мен. Това е просто увереността, която човек трябва да има. Его е, когато някой ти каже, да кажем, заснел си снимка, заснел си филм, направил си песен, написал си подкаст, и някой, който го е грижа за теб, дойде ти каже, абе, готино е, ама тук не ти се е получило, примерно, композицията много добре на снимката. Да. Или тук този подкаст ти мислиш, че много яко стана, а всъщност е много скучен. Да. Его е, когато ти кажеш, що какво ми е пък на композицията? Нали, някъде в тебе едно чувство в гърдите 100% в секундата, в която някой ти го каже, ще каже да. Обаче егото идва, когато съзнанието каже, добре, той сега що ми казва за композицията? Защото мисли, че е по-добър фотограф от мен, нали? Затова ли ми го казва? Или защото като цяло не уважава моите творчески амбиции. Или не уважава мен като мъж, като личност, като човек. Да. Нали, това, или опитва се да ме засек, може би ми завижда. Почва да се лута главата ти в някакви неща. А, това е завист, това е провокация, това е съмнение в мен като персоналити, като личност. Това е егото. Но това е лошата страна на егото. Това е, аз затова подчертах дебело, ако човек, на който вярваш и е важен за теб, ти каже критика, в повечето случаи тя е точна. Да. Не винаги, не си всеки разбира от всичко. Не може да пуснеш един и същи подкаст, да кажем, на майка ти, която много те обича, да, и на, примерно, някой, който е гледал супер много подкасти от години насам. Майка ти може да ти каже, много хубав епизод си направил, защото много те обича. Някой, който е професионалист и също иска ти да се развиеш, да ти каже, малко е тъпичък този епизод, да ти кажа, че значи много ти е вълнуваш, защото харесваш госта, но не е много як епизод. Кой ще слушаш? Нали, всеки обича комплимента, всеки обича да бъде. Егото е важно обаче от друга гледна точка. Без него няма как да проявиш увереността и изобщо да започнеш. Няма как да си повярваш. Аз не съм фен на тази източна линия на мислене, да унищожим егото, да унищожим така
да го разкараме от себе си, да живеем без его, да работим без его. Няма как. Той е там с причина. Така. Психологически той има причина. Егото е заявяване. Егото е увереност. Егото е ясна позиция за това къде си ти в света, кой си ти и кои са твоите приоритети. Егото е част от самооценката. Тя не винаги е лъжлива. То не винаги е негативен контекст, негативна конотация. Трябва да бъде там. Просто той е един дракон. Язди дракона, не го оставяй той да те смачка или да ти се така, да ти вземе къщата и тъй нататък. Трябва да бъде, не може. Нещата, с които аз съм се занимавал до сега и като MC, и като подкастър, и като режисьор, те включват его в себе си. Абсолютно. Но опита и доброто ти желание те води, според мен, ако човек слуша внимателно и гледа какво става около него, към този път между смиреност и добро его, е така. Его с плюсче, така да го кажем. Его плюс. Его плюс. Его трип, имаха ни приятели, имат такава група. Его трип? Его трип, да. Какво е това? Рап група имат. Его трип. Много еготино, его трип. Да, чувал съм го някъде. Его плюс звучи много яко, може да си го направиш като термин така и струва, книга да напишеш. Не мога да пиша книга. Особено пък такава тематика. Тотално, аз съм враг на self-help литературата. Така ли? Да. Не гледай тук. Не, тук има някои готини неща, но да. За съжаление има толкова много self-help неща, че повечето са абсолютен вятър. Да, нека да кажем за това. Аз също съм, някои хора ме възприемат, че съм много в self-help нещата и съм получавал критика, но аз винаги казвам, че чета неща, които първо автора, смисъл, не чета, отворих веднъж, как беше, Робин Шарма, Ферари, монаха с Ферарито. Чувал се ме, да. Човече, наистина има супер много глупости, но за мен Джордан Питърсън, например, пак за мен е някакъв филм вариант self-help. Ти какво мислиш? Не? Много ми е трудно да сложа етикет на Питърсън специално, защото аз, когато започнах да... когато се срещнах с неговите неща, беше 2014-15 година. Да. Имаше 6000 души в YouTube канала му и той снимаше с един таблет YouTube лекциите си. Стига. Лекциите в университета в Торонто. Да. Може да съм бил един от първите хора, които е загледал Питърсън в България, но никой не знаеше за него. Много дълго време. До към 2016-17 тук никой не знаеше за този човек. И мен ме привлекоха лекциите на професора по психология. Абсолютно. Които, слава богу, са все още в YouTube канала му. Мисля, че не са станали платено съдържание или не са под там на Бен Шапиро, Daily Wire и така нататък. Okay, мисля, че са фри в YouTube канала му. Няколко часови лекции, които ме разбиха просто, защото вече целият свят знае колко умело Питърсън се справя като лектор. Да. Всички препратки към митологични, психологически, литературни, религиозни. Този целият пъзел, който той подрежда, е изключителен и той ме впечатли веднага. И станах много, много голям фен на лекциите му. Това, което нещо вибрира. Няма нищо. Но това, което си мисля аз е, че аз станах фен на професора по психология. Да. Впоследствие книгите, значи първата 12 правила от Wealth Rules, тя е всъщност втора книга. Първата му книга е Maps of Meanings, която е много по-тежка за четене и много по-научна литература някаква, която същите идеи са там, между другото. Да. Мисля, че е много полезно това, че той направи по-мейнстрим книга. Не съм чел още следващата, сега дето излезе. Ясно съм, мислих да я взем. 12 More Rules, да. Beyond, как се казва. Даже вчера гледах цял ден на седалката на моят приятел Крис, който пътуваме на участие, той я чете. И ми изглежда много яка също. Смятам, че е много готино, че нещата, които той преподаваше и преподава, са масови. Той стана рок звезда тотална. Мисля, че е супер, но не съм убеден, че този човек някога си е давал сметка колко много ще гръмне по линия на неговите 12 правила. Да. Нали, които бяха 42. Той първо ги написа в Quora, в сайта Quora, който е супер нърдски сайт. И там имаше въпрос към членовете на Quora, дайте ни правила за живота. Той написа 42, които след това ги сведе, като се появи издател за книгата му, до 12. Много съм следил Питърсън, продължавам, гледах го наживо в Сърбия, беше изключително изживяване. В Белград го гледахме. Аз видях, че си ходил, да. Страхотно беше. Изключително харизматичен лектор е на живо. Той дори не стана от футьола. Така ли? Да, той беше доста болен по това време. Жена му седна от другата страна, задаваше му въпроси от публиката и час и половина-два той отговаряше. Беше страхотно, защото този джаз, който той прави да импровизира и да разсъждава
пред публика се случи едно към едно така. Така ли? Да, това и беше жестоко, супер. Не беше скучно, беше интересно, беше готино, имаше много хумор в нещата, беше балансирано. Но да се върна на self-help въпроса ти. Такъв self-help е супер. То, виж, то ако човек помисли малко, Марк Аврелий, да. Медитациите на Марк Аврелий са self-help литература. Да, имам. Не, тази друга имам, да. Сенека е self-help литература. Това е литература на 2000 и кусор години. Да кажем, много от нещата, които пише Юнг, много от книгите на Юнг са self-help литература. Може да ги сложиш под този знаменател. Това, което според мен аз визирам, когато казвам, че съм враг на self-help литературата, в големи кавички, разбира се, е мейнстрим вълната да се упростяват сложни неща. Така. Това е малко проблем. Ако направите това и това, от тук нататък всичко е супер. Да. Или тази позитивна психология, която се внедри в self-help литературата, която по някакъв начин ти казва: не мисли за лошото, мисли позитивно, всичко ще е наред. Да. Това ме ужасява, защото просто живота не функционира така. Това ме притеснява. И друго нещо, което сеща. Много хора забиват в този патърн от книга на книга, от видео на видео и не правят нищо. Факт. Даже има едно научно изследване, че за много хора допаминовия респонс, допаминовия отговор, който се получава, когато прочетеш книга или гледаш видео или лекция, в която ти казват: ако направиш това и това, ще се случи това, ще успееш в някаква област, бизнес, лични отношения и така нататък. Допаминовия респонс е същия, какъвто е ако направиш това нещо. И много хора се чувстват, има така цяла вълна в момента от хора, които, прочитайки книга за това как примерно да успеят в бизнеса, се чувстват вече успяли в бизнеса. Да. То се залъгваш. Да. И реално не се стига до никакво действие. И това ме ужасява. Защото книгите могат да бъдат много добър мотиватор. Self-help книгите, видеята, но повечето съдържат едни и същи неща, които са common sense вече в нашата култура. И ми се струва, че все повече и повече става лесно хората да казват: чета книги. Гледаш, чета книги, какво четеш? И ти изреждат 5 автора, които пишат горе-долу едни и същи неща. А не се чете художествена литература. Това някак си остава назад, защото е по-трудно, защото трябва да мислиш докато го четеш. Не е толкова ясно изведено, не е с голям шрифт и големи пасажи, дупки между отделните глави. Това някакси няма мода в това, няма. А това е най-голямата self-help литература. Абсолютно. Ей, Бог, прочети каквото искаш, голяма класика от Замишките и хората през Престъпление и наказание. Каквото си избереш от класиките, Повелителя на мухите или Белия кит и т.н. Всичко това е self-help литература. Да. Тя е за душата, тя е за проблема, тя е за хората, които не знаят къде са в света. Да. Това си мисля. Това е жестоко, което го казваш. Бих казал, че аз стигам до това прозрение малко по малко. Днеска го прочетах в коментар в TikTok, човече, заклевам се. Това, което каза за факта, че като прочетеш понякога книгата, тя ти дава същия допамин, че си го направил. Да. В TikTok го беше написал един човек. Проблема ми е, че само като го гледам това видео, и вече се чувствам добре. И да. Аз не бих казал, че съм влезнал в капана, но по едно време доста така вървях в тази посока. Тук там е чета малко художествено, но я отричам. Например, моята сестра ми обяснява още от училище, че ти художествена литература не чети. Ой, на мен много дълго ми го обясняваха преди да го схвана, повярвам. Да, вече бих казал, че го схващам, пак чета някакви неща. Аз и не чета много, но осъзнах едно нещо, което пропагандирах доста, че за себе си не съм го разбирал много добре и сега рефлектирам много над него, какво значи. Бих искал, понеже доста философско стана, да те попитам какво мислиш за тази фраза: обичай себе си. Да. Има много хубава идея, че да обичаш себе си, значи да се грижиш за себе си, съедно си по-малък брат. Това много ми харесва. Тоест да подхождаш с това разбиране, съедно ти си по-възрастна версия на себе си. Това е много трудно, но както близките ти те обичат, както семейството ти те обича, както любовта на живота ти те обича, както истински ти приятели те обичат, така трябва да гледаш на себе си. С критично, но с разбиране. Да. Това много, много ми допада като някакво такова верою, като гледна точка. Без да се скриваш, сам да се предпазваш от рисковете на живота, от битките.
Ако аз имам, нямам по-малък брат, но ако аз имах, аз бих му казвал нещата както са. Да. Тогава това е тъпо, което в момента правиш, не го прави, ще пострадаш. Това е тъпо, че се криеш в момента от тая битка. Да. Това е страхливо, но това, което направи, е супер готино. Е, това е супер, браво. Потупай се по рамото за това, защото е яко. Аз имам проблем с това, между другото, генерално живота. Когато направя нещо, което е яко за много хора, аз почти винаги съм много критичен към себе си. Да. И не мога много дълго време, не мога да се израдвам. Не мога да си кажа, работя една година за този албум, гледай какво хубава промоция направихме. Няколко стотин души пяха с нас. Две години правим този филм. Ето го, ето я премиерата. Нали? Да. Не мога. Аз през цялото време се чувствам като по-добре може да стане. Еди, какво си? Тук сега защо така го направих? Сега, ако сега бях две години назад, ще я да направя по-иначе. И много често мои близки ми казват, човек, стига, спри. Аз дори след епизоди на подкаста, много често първият един ден след като запишем епизод и го гледам, или видя откъси от него, или нещо ми е направило впечатление по време на епизода, аз винаги се тормози и си казвам, добре, защото тук можеш много по-яко да задам това въпрос. Или можех тая идея, дето каза госта, да я обърна внимание и да развия натам, а не да отивам в някаква друга посока, дето, защо ми трябваше това да го правя. Тоест много съм така невротичен в това отношение и се опитвам да се боря с това, но забелязвам, че при мен радостта, успеха от потупването по рамото идва в по-дълъг период. Така. Тоест оценявам нещата, като мине малко по-дълго време и се дистанцирам от тях. Окей. Си казвам, ама това също беше много яко за тогава. Окей. 6-7 месеца, година, като ми иска, гледай колко яко нещо бяхме направили. Чак сега си давам сметка, нали, че всъщност е било много трудно и много яко. Като си вътре, понякога може да останеш вътре още няколко месеца. Може да останеш вътре няколко месеца. Да. Филмите в това отношение са хубави, защото има голяма дистанция между завършването и излизането на един филм. Да. И успяваш малко да се извадиш. Спира вече да ти... Да, егото ти да е свързано с проекта. Да. Спира вече да ти някой казва, бе, това не ви се е получило много-много. И ти си казваш, да, може би си прав. Може би това може по-добре да го направим. Нали, ако някой ти каже, страхотно, невероятно. Ти кажеш, бе, не, чак толкова. Не, да, хубаво, но не, чак, не, невероятно. Нали, нищо гениално няма тук. Да. Това е важно. Да. Сигурно се релейтва много с примера за темата и задаването на въпроса по време на подкаста. На мен ми е голяма болка също, след като се гледам после епизода. Но ще се научим, нали? Много добре си водиш даже. Мерси, човек. Ти казваш там в едно интервю, в един ваш епизод, че подкаста е изкуство. И аз много се изкефих, аз ти го споделих, като започнахме. Защото като го казва човек, аз се викам, че аз се приема малко на сериозно, че правя изкуство и аз. Защото да слушаш някой, да задаваш въпроси, които някой друг после ще слуша, е доста сериозно. Аз съм голям лейк все още, но се уча. Вие сте едни от първите, които грабнаха вниманието в България. В по-глобален аспект бих казал, че заради Тим Ферис така се вкарах в подкастите. Yep. Той има един много як навик, между другото, чул ли си го това, да джара в 8 днес? Не. Защото той по същия начин обяснява, че му е тегаво да си даде, да се оцени себе си, да се потупа по рамото. Ага. И неговата бивша приятелка му е направила буркан, в който от време на време си пуска листчета с похвали към себе си. Ей. Примерно ни издадах албум, нали, записах много як епизод с Сатила. Ей. И си го пускам, нали, в бурканчето и след някакво време, като е такова саднал, си ги чете. Това е яко, ама не знам, според мен не е много продуктивно за децата. Не е много продуктивно за хора, които се занимават с публични неща, защото най-вероятно Тим Ферис получава толкова много позитивни коментари, факт, толкова много похвали от целия свят, че едва ли има нужда да си погледне в буркана. Прав си, да. Там битката е по-скоро, когато правиш публични неща, битката е да не повярваш на позитивните коментари. На позитивните? Да, имаш реална преценка, защото много хора могат да ти кажат, вие сте най-великите, това е най-якият ти епизод, ти си най-великият Тим Ферис, ти си Тим вдъхнови, да, което е истина най-вероятно за този човек, но как живее живота си, ако ти ставаш сутрин до приятелката ти, отиваш да правиш кафе и ставаш сутрин и скаш, аз съм толкова велик. Аз съм най-яки. Поглеждаш се в огледа и кажеш, благодаря си на себе си, аз се обичам, аз съм супер готин. И после идва някакво банално нещо, като това, примерно, да измиеш чиниите или да простреш прането и скаш, аз съм твърде як да правя такива неща. Да. Нали, или някой твой приятел се базика с теб и ти казва,
а ти тъпата смешка ми каза, и ти казваш нещо тъпо, и това изобщо не е вярно, ето си го мислиш. И си кажеш, чакай сега. Аз съм толкова велик, че най-вероятно не мога да бъркам в това. Щом го казвам. Та, това е... Не знам. Аз по-скоро бих си правил буркан с негативни такива. Не е толкова яко. Прочети го след 2 години. Защото докато го правиш си мислиш, че е яко. После като свършиш си кажеш, не е яко. След това се годеш си кажеш, каквото е такова. След 2 години мога да кажеш, не е лошо. Не беше лошо начало. Ма това е доста само другата крайност, да си твърде самокритичен и може да се качи за негативните коментари. Факт. Зависи от темперамента на хората. Пак казвам, и зависи къде си по веригата. Защото ако в музиката издадох 11-я си албум сега, филма ми е дебютният ми пълнометражен филм. Да. Ако за подкаст имаме близо 200 епизода вече с Цецо и Фил, да кажем, ако утре се запиша на джудо или на жиу-джитсу, ще ме смачкват близката 1 година всеки ден. Да. И дори да победя някой, това ще бъде някаква такава почти случайна победа, едва ли не. Да. Звездите са се наредили. Тоест, трябва да регулираш мнението си за това какво правиш спрямо опита ти в дадената сфера. Да. Аз що годен мога да преценя кога сме направили хубава или лоша песен, но съм изключително отворен към всякакви критики, предложения, идеи и мнения за първия ми филм, защото имам само един. Да. Другите са били късометражни, т.е. аз изобщо не се чувствам като фактор или като авторитет в тая област. Да. Така че нещата пак, нали, имат много нюанси, имат много нюанси. Подкастът е много як, между другото, по друга линия, че човек не просто задава въпроси, а човек изразява, изяснява и своята гледна точка. Всеки един подкаст. Да. Аз не съм много голям фен на идеята просто да се пита. Винаги ми е много интересно, когато гледам даден подкаст, да чуя и позициите на човека, който води. Да чуя позициите, да се сблъскват понякога, да видя дали са на една линия гост и водещ, или има разлики. То е разговор. То не е журналистическо въпрос. Благодаря ти, много разбрах какво мислиш ти. Аз съм камера на стената, аз съм охранителна камера, която попива твоите мнения. Това му е красивото и да ти кажа, на нас много ни е помогнало да си изясним много наши позиции в подкаста. Нали? Защото кога един път седмицата ще имаш 2-3 часа да седнеш, да разсъждаваш по някаква тема, да говориш с някой, който е. В повечето пъти, почти всички пъти е по-умен от нас, да. И по-опитен в дадена сфера. Не, така е, няма смисъл. Всичките ни гости са много, много яки и ние не бихме ги канили, ако не бях. Никой не ни казва поканете. Ние каним хора, които сме такива. Бати, якият човек, искаме да си говорим с него. Точно, човече. Което ти дава, не ти взима нищо. Точно. Аз затова се кефа, вие имате един епизод с Китодар. О, да. Който там, там пръснахте с тази хомеопатия и се викам, човече, викам, си евала на водещите. Ти малко го подхвана даже повече, защото очевидно бяхте на корено различни мнения. О, да. И мен ме изкефи това, защото има и други хора. Нали, няма да слагам етикети и да казвам, да се уча с пръст, но някой, които прямо са изключили коментарите в YouTube. И направо седи там и който му дойде на гости, е много известен и много го слушат. Със всички е съгласен, но ужасно е. На мен това ми е трудно. Аз много ми личи, като не съм съгласен и съм си казал просто да реагирам. Нали? Опитвам се това, което правя, да реагирам по възможно най-уважителния начин към хората. Да. Защото когато някой ти дойде на гости, ти не искаш да го засегнеш. Това точно е така, все пак трябва да го уважиш. Но е странно, аз винаги, когато правим подкастите си мисля, ако аз съм зрител и чуя някой да казва нещо, което е според мен е невярно, или искам да разбера повече, за да разбера защо така мисли, да питам. Нали, Кито е един от най-забавните хора в България. Той е толкова талантлив актьор. Има брутален стрим в момента, който прави. Кито е кино и изкуство и е просто уникален образ. Той е страхотен човек. И много мил човек, освен това. Да. Но когато говорим за, примерно, хомеопатията, която аз не мисля, че е вярна, и тогава според мен е, и спориме 30-40 минути за това нещо, това не трябва, нали, да се разбира, че аз по някакъв начин поставям под въпрос личността, професионализма, уменията на Кито в неговата област. Ние си говорим за нещо, което нито аз съм лекар, нито той. Да. Сблъскваме някакви позиции, даваме си примери, доводи и така нататък. И това според мен е нещо, което би станало в един разговор, защото
има неща, които просто хората не подлагат на съмнение. А подкастът дава тази възможност. Нали? Сега ти като ми кажеш, примерно, мисля, че ако трябва да си говорим за политика, Копейкин, Костадин Костадинов, чакай да не ни осъдат, че нали, регистрираха. Би бил най-добрият премиер в България. И това ми го кажеш, докато примерно си обсъждаме бъдещето на страната, примерно, някакви общи неща, и ти ми кажеш, да, много е важно да имаме хубаво бъдеще, ето един добър пример би могъл да бъде Копейкин. И после заговориш за фотография рязко. И аз съм абсолютно безличен и идиотски водещ, така чакай, дай да се върнем малко назад. Да. Защо смяташ, че е така? Нали? И при когато ти ми обидеш, кажеш, защото това е един истински патриот. И аз какво сега, понеже си ми на гости и трябва да кажа, много интересна идея, да. Добре, да продължим на това. Да сменим темата. Не кам, че това е като с хемопатията за кито. Там да. Е съвсем различно нещо. Но когато хората казват неща, с които не си съгласен или ти е интересно защо мислят така, по-добре е да питаш. Има неща, за които това не важи, между другото. Примерно, много е трудно, ако не си религиозен, ако си атеист и някой гост ти каже, аз вярвам в Бог, аз съм православен християнин, или откъде знам, аз съм будист, или даоист, и каквото и да е религия, ти да спориш с това. Нали, това е нещо много лично и много комплексно. Тоест, то детския воинстващия атеизъм, в който решаваш да опровергаеш някой, дали има Бог. И това е за деца, това са глупости, това са тинейджърски подходи. Но може да питаш какво ти дава религията. Нали, наскоро имах един такъв разговор, в който говорихме с едно момче, което беше православен християнин. Аз съм по-скоро по-скоро съм агностик, ако трябва да съм честен, по-клоня към атеист, но съм по-скоро агностик, т.е. не знам. Удобната позиция на агностика, не знам. Има ли Бог, няма ли Бог? Да. По-скоро не знам. Виж какво беше казал Питърсън, живея така, сякаш има. Опитвам се да живея така, сякаш. Виж колко е лесно. Да. Защото харесвам християнския морал до голяма степен и идеята за прошката и така нататък. Но ако някой ти каже, аз съм вярващ, какво да кажеш? А, не, няма Бог. Не може. Да. Дай сега два часа. Това е проява на глупост. В ефир при това пред много хора. Ти си издеяш тъп на много нива. Но виж, има пък друг нюанс на тази идея. Ако някой ти каже, според мен Бог наказва гейовете. Okay. Е, ти ще такъв чай са. Дай поговорим за това, защото не мога да го оставя да мине така. Нали? Това е много странно. Сега едно да ми кажеш, че примерно откъде знам, че Холокост е измислен. Има хора, които, нали, чел съм в интернет, има убедени хора, такива Холокост не се е случил. Да. Има цели сайтове, има хора, които вярват, че това е конспирация. Да. Да, има конспирации на много нива. Аз не мога, ме е много трудно с хора, които са фенове на конспирация да се говоря. Алекс Джонс, нали, затова го осъдиха сега. Не знам кой е. Алекс Джонс, InfoWars, както и да е най-големия, най-известния теоретичен, той не е теоретичен, той е практичен конспиратист в щатите, един от най-известните хора там. Той е по-известен от Джо Роган в Америка, най-вероятно. Да. Сега наскоро го осъдиха много пари, много милиони, защото стана една престрелка преди няколко години в едно училище, Санди Хук Шутингс е известно. И той и чрез тази престрелка прокараха закон за оръжията в този щат. Да. А той е поддръжник на идеята, че оръжията трябва да бъдат разрешени за всички, защото от Тексас и е такъв алфа. Не трябва да се даваме на глобалисти, трябва да сме въоръжени, защото никога не се знае. Може да се окаже, че сме във война с правителството. Което не е съвсем лоша идея, ако човек се загледа в нея, но крайността му отиде в това, че той беше обявил, че всъщност всичко това, което се случва, че децата на родителите, които са децата, които са разстреляни в училището, това всичко е постановка на правителството. И неговите фенове ходиха и тормозеха родителите на загиналите деца. И ги обвиняваха, че това е акт, че те са актьори. Нали? Сериозно? Да, ужасяващо нещо. Аз не съм, тази новина не е достигнала до мен. Да, голямо събитие, повечето хора да следят в щатите някакви неща, вероятно знаят. Много неприятна история, много крайна. Да отидеш да кажеш на един баща, чието дете са убили в училище, ти си актьор. Нали, ужасяваща идиотщина. Сега, друг е въпрос, дали когато съдят Алекс Джонс, това също е правилно, защото в щатите има свобода на словото. Нали, в България това вече също. Тук става съвсем. Тоест, за нещо, което си казал, и това, че феновете ти са постъпили по даден начин заради нещо, което си казал, дали е нещо, което ти трябва да платиш, е отделен етичен казус. Абсолютно. Но аз слушах интервю с адвоката на жертвите, който каза, вие не можете да си представите какво е, колко е популярен Алекс Джонс в щатите, как
стотици хора ходят на гробовете на тия деца и пишат някакви неща, като това е фейк, това е постановка, да го духа правителството и някакви такива неща. Как ходят, звънят на вратите на родите. Години след това. Да. И този психологически стрес, кой може да го измери? Да. Тоест, много е особена тема. Много особена тема. Забравих за какво говорихме. Ами го... говорихме за несъгласието. Да, за подкастите, да. И несъгласието. Радвам се, че двамата подкрепяме Копейкин. Да. Тоест, да. Аз не му знам истинно. Оня ден видях едно нещо в интернет, имаше някой беше направил Копейпал. Копейпал. А има и задарения. Има и игра, която. А да, казаха ми, не съм я виждал. Която трябва да избягаш от Европа и. Истината наш, каква е, според мен, моето лично мнение, което не е много популярно. Според сред моите приятели също е, че обръщаме твърде много внимание на така, крайно националистическите, крайно десните настроения в България. Да. За мен лично, като човек на 35 години, това не е нищо ново. Аз си спомням възхода на Атака в политиката, спомням си Волен Сидеров, спомням си коалицията между ГЕРБ, ВМРО, Атака и ДПС. Факт. Това се повтаря. Но колкото повече постоянно от всяка медия говориме за Копейкин и за Възраждане и така нататък, се губи фокуса от това, което всъщност е политиката. Решаване на проблеми, корупция и т.н. нататък. Да. Мисля, че обществото ни е тежко разделено. Да. И това е много голям казус. Слушах преди малко, Петър Стоянов гостуваше в сутрешния блок на БНТ при Дими Стоянович, даде много хубаво интервю. Днес? Днес, да. Wow. В ЕСА сутринта. И той каза нещо много умно. Той каза, в момента работата на хората, които се занимават с изкуство, е да се занимават с морални въпроси, не политически. Така. Защото отговора на политическите въпроси е скрит в моралните. Това са думи на Петър Стоянов. Префразирам. Да. Идеята беше, че колкото повече интелектуалци и хора на изкуство се занимават с изясняване на обществото, кое е морал, кое е добро, кое е честно, кое е истинно, е по-добре, отколкото много интелектуалци да занимават с директно политическия въпрос. Да. Защото политиката е един театър. Театър на интереси. И не трябва да забравяме в нито един момент, че ние като хора, живеещи в една и съща страна, в една и съща територия, българи, колкото и различно да мислим, не трябва помежду си да воюваме приятели, които, примерно, ти си за ПП, аз съм за ДБ, той е за ГЕРБ, той е, примерно, харесва част от идеите на Копейкин, защото имам такива познати, които казват за някои неща, съм съгласен. Това не е повод аз да те изтрия от приятели или повод аз да не си говоря повече с теб след 10 годишно приятелство, защото в един момент ти ми казваш, ама Русия, ама Украина, ама американците, ама такова. Нека говорим по тия теми. Да. Нека ги издигнем на по-голям въпрос, на морален въпрос. Не е толкова задължително наляво-дясно, а на това, кое е моралният път, кое е истинно, кой лъже, кой е корумпиран, кой кого финансира. Аз не мога да разбера как се подкрепят партии и организации, които подстрекават към насилие. Да. Нали, които имат някакви крайни и нелепи доводи. Не мога да го разбера, но ако ти по някакъв начин намираш нещо в това сня, ти казва, ми ти не си ми приятел, ти си тъп, нали? Ти свързват някакви други неща. По-скоро е хубаво да го изговориме. Абсолютно. Това е много голям казус и все повече и повече ми се струва, че трябва да говорим за морални ценности, за истинност, за право на диалог, отколкото за някакви такива... Нека линиите, които ни разделят, са етични, нека не са политически. Да. Това ми е цялата работа. Политиката е инструмент за постигане, за решаване на проблеми. Нищо повече. Тя не те дефинира. И за коя партия гласуваш не изразява ти каква личност си. Да. Изразява каква информация имаш и твоята гледна точка към решаване на проблем. Това е. Това е важно нещо интересно, което казваш. Надявам се хората, които слушат, да го разбират. Макар че аз трудно разбирам хората, които гласуват за ГЕРБ. Но аз също много трудно ги разбирам. Дори смисъл притесняваме, че има адекватни хора, които наистина мислят и гласуват за ГЕРБ. Но това е по-притеснително от хората, които гласуват за Възраждане, между другото. Да. Защото Възраждане няма как да управляват, според мен, в никакъв случай. Смисъл, в най-добрия случай ще бъдат някаква опозиция и някакви хора, които си прокарват там техните политики, гледни точки и така нататък. Но хората, които гласуват за ГЕРБ, са много по-голям казус. Да. Защото това вече съществува от 12 години плюс. Да, защо го правят? Да, и трябва да си живял под, как се казва, с така маска за спане и с тапи в ушите, за да не разбираш какво се случва. Да. Но
Както и да е. Ние сме това съгласни. Е по-голям, това, затова не се говори по подкаст. Да. Говорим си за копейки ни за възраждане. Да. Да, да, чай, нека си хубаво, окей. Нали, екстра, имат там 10%, не ме кефи, но не мисля, че това е проблема на България в момента генерално. Хм. Имаме друг проблем и то е с кражби на много милиони. Това е много милиони. Голям проблем. Да. Да. А, защото аз съм си говорил и с други хора, примерно за филми. Да. О, мен, ти за да направиш филм, ти трябва да познаваш някой. А, те се взимат пари. Освен това, хората взимат пари, уж правят филм, пък взимат бюджета за нещо. Ма то има такива случаи. Аз не исках да заговарям за това. Не, не, то има такива случаи. Да. В българското, в европейското, във всяко кино има такива случаи. Но ти не можеш от един случай да дефинираш цяла система. Да. Освен това, парите в българското кино далеч не са толкова много, че хем да направиш филм, хем да вземеш някакви пари. Точно. Има механизми за следене, има един куп неща. Да, има през 90-те години и там, примерно началото на 2000-та, има някакви случаи с неотчетени средства и така нататък. Но това е... Един филм е много скъпо нещо, а бюджетите в България са малки. Как точно ти ще заснемеш нещо, като откраднеш едни пари? Това е изключително сложно става. Ако някой е измислил как да го прави, шапка му свалям на... Да. По-скоро аз съм от кинаджиите, които така се борят с бюджета. Да, както всички. А не, нали, даже според мен за повечето хора, които имат страст към киното, ти си склонен, аз първите ми филми съм давал абсолютно като лут пари в хиляди, да. За да се случат. И всичките ми приятели, които занимават с кино, са така. И много от продуцентите, които познавам, са готови едва ли не да... Нямаме локация къде да снимаме. Елате да снимате вкъщи. Да. Мисъл... Пак казвам, има такива случаи в историята на българското кино, в новата му история, но не може от частния случай да правиш общо. Това е малко като руското мислене. Ето, на Запад, джендерите са на Запад и затова Запада е лош. Да, или, това... Или в Феди, коя си държава, убеждават децата, че няма мъжко и женско. Има само среден пол. Да. О, Запада е лош. Нали? Правиш от някакъв частен случай, който е в някаква крайност, дефиниция за цяла система. Да. Безумно. Да. Аз със сигурност мисля, че киноиндустрията не е добър пример. Всички хора, които познавам, аз се занимават с някакъв вид творчество, те са готови да дадат всичко. Да. Нали, големите кражби и корупции са в друга среда. Не му се иска да случне малко темата и да питам нещо, да те питам какво мислиш по темата с... Тотално сменям темата, да. Но пак е, за творчество, понеже всичко тук се върти около това. Сега следя един пич в YouTube, той се казва Дани Гивърц, не знам дали се попада, той е филммейкър, YouTube филммейкър, с кариера в комерциалното заснемане на реклами. Okay. И сега един друг голям ютубър, който се казва Мати Хапоя, един финландец. Също не го знам. Да, те са много големи. Да. Няма нищо, но гледай какво се случва. Те са запознати по-големия, организират целият процес, че той да му продуцира първия филм. Wow. Да. И нали, по-големия, заедно с вече другите, понеже те имат милион сабскрайбъри, позволяват се да направят така, че той да направи първия си фичър филм, благодарение на YouTube, и той ще го премиерата му ще е в YouTube. Страхотно. Разбира се, създали се екип и документират целият процес. Има 8 епизода, в които те показват как се случва това нещо. Много яко. И примерно аз не съм ги изгледал всичките в детайли, но аз имам възможността да видя как става това нещо. Те не са кандидатствали за фонд култура на Щатите или Канада, защото те май са в Канада всъщност. Да. Мислиш ли, че това ще е бъдещето, нали, където ще можеш благодарение на тия платформи на интернет, защото ти имаш подкаст, който се реализира в YouTube и имате... От Patreon-и. От Patreon-и. Независимо благодарение на Patreon-ите. Да, което вие сте, мисля, че едни от хората с най-добро комюнити в BG подкаст сцената. Много си ги обичаме. Жестоки са. И всички са различни, между другото, което е много яко. Нали? Да. Добре, искам и за това да говорим, но мислиш ли, че това ще е следващото нещо, много по-такива независими проекти, ще може всеки без значение дали е режисьор или не да действа и че пазара под някаква форма ще излучи, нали, по-добрите. Ще заминат ли киноконкурсите, не знам, и мисля, че в БГ ще стане възможно някой ден, защото... Много добър въпрос. Две неща по тая линия. Първо, много обнадеждаващо, че цялата техника се развива толкова бързо,
че нищо чудно близките 10 години да може с ниво тип потребителска техника, достъпна, да, да се заснеме филм. Тоест, производствената цена, в смисъл, филм, който е приемлив за, да, ниски, по-ниск бюджет. Това е много яко. Това, че техниката пада и става по-достъпна. Това е едно на ръка, това е супер. Това е обнадеждаващо като цяло, че все повече и повече независими филми могат да се правят. Да. Другото, което си мисля, е, че малко подценяваме западните ютубъри и изобщо хората, които имат милиони сабскрайбъри. Да. Защото ако ти имаш милион сабскрайбъри, които те гледат, това не значи, че имаш милион пейтриони. Да. Нали? От друга страна, дори с милион сабскрайбъри, най-вероятно, ако ти си популярно име на световната интернет сцена като филмейкър, ти можеш да продуцираш първия си филм с някаква кампания тип Indiegogo и така нататък. Да, той е така почна. Че. Но в България, знаеш, интернет е много по-малък. Българският, да, интернет е ужасно малък. Струва ми се, че все повече виждаме проекти, които са независими. Но това не трябва да изключва възможностите, които дава нещо като, да кажем, фонд култура или НФЦ, т.е. държавно субсидиране, което трябва да съществува. Трябва да го има, защото има много хора, които не са изобщо в интернета, са много талантливи творци. Да. Трябва да продължи да има фестивали, на които дадено кино, което е по-трудно за разбиране, се среща с публика, която търси такова кино. Трябва да има и онлайн, много ясно. Аз съм за всичко, разбираш, интернет, платформи, кина, просто да се правят различни неща и някакси, както каза ти, всяко нещо ще намери своя път до публиката, която е вярна за него. Mm. Това е супер начин, много ми е трудно да си представя как може в момента един български ютубър, който и да е той, да намери примерно 1 милион евро, за да снима филм. Да. Или половин милион евро. Това са много пари. Мега. Нискобюджетен филм е около 400-500 хиляди евро за България. Нискобюджетен филм. Труден за снимане. Това не се намира така. Много трудно убеждаваш ни хора да ти дадат толкова много пари. А в големите европейски държави има абсолютно добре направена, работена, смазана система, работеща система, в която от данъци или от определени такси за хазарта или от други механизми се събират тени пари в една каса и се казват, тези 150 милиона евро са за френското кино или за италианското кино. Така, хайде сега да видим кои са хората, които искат да вземат част от тях, за да направят филм. Избиват се там, едни хора пускат конкурси, сценарии, програми. Те казват дадената комисия, ето тези 100 човека ще направят филм тази година. Вие късометражни, вие пълнометражни, вие документални. Правиш филм и се разбира дали има някакво бъдеще да правиш още филми. Нали, това е и то. Критерия не е задължително колко зрители имаш. Да. Критерия е, може да бъде, дали твоя филм не дърпа като цяло киното на тази страна напред. Дали не си изпреварил времето си, защото това се случва. Може да бъдат зрители, може да бъде и фестивал, но и успехи. На фестивали също има публика, хората не трябва да забравят. Да. Просто не е задължително в дадената страна и не е масова публика, не е мол. Нещата си намират пътя според мен. Аз мисля, че все повече и повече всички ставаме режисьори. Да. Всеки, който има телефон, може да бъде режисьор. Нали? Не са мечтали за това хората от по-старите поколения. Ти имаш абсолютно неограничени възможности в момента да покажеш на света, че ти разбираш и начина на изразяване чрез изображение и звук. Да. И буквално канона, с който снимаме в момента, ако го покажеш на някой от преди 25-30 години, най-големият режисьор в света, той ще такъв снимаме с това. Мисъл, да, ще ми трябва тази тежка лентова камера тук, така да снимам с това. Да, така. Това ще облегчи бюджета, мобилността ми, ще намали екипа. Да. Хората харесват новите технологии. В края на деня обаче всичко опира до това, ти имаш ли нещо да кажеш. Така. Това лето го снимаш за какво е? Какво искаш да ми кажеш с него? Аз знам, че ти ще намериш начин да го заснемеш. Все повече и повече намираме начини. Да. Въпрос е за какво е. Кажи ми тогава, аз от тема в тема, 11-тият ти албум сега излезе. Да. И ти някъде каза, поправи ме ако греша, каза, че няма да издаваш повече албуми. Така го чувствам в момента, да. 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 Аз исках да те питам този въпрос и по-рано. Защо и защото ще казваш вече нещата с режисура ли? Аз снимам от вече 7-8 години. В смисъл, да, аз съм спрял да ги казвам да с режисура. Как да ти кажа, сложно е малко. Трудно ми е да го артикулирам като усещане, но аз се изразявам по различни начини.
подкастът е една форма на изразяване, киното е друга, музиката е трета, понякога пише разни неща. Всяка форма на изразяване от тези има своите бонуси и своите лимити. Така. Чувствам, че в момента чрез музика съм достигнал един лимит на изразните средства, темите и изобщо езика на рапа. В момента по-скоро чувствам, че ме ограничава повече, отколкото да ми дава. Един албум се прави трудно. Един албум изисква година и повече да мислиш над него, да го концептуализираш, виж каква хубава дума българска, да си го изясниш в главата за какво е, да подредиш така музиката, текстовете, цялостните послания, че да бъде албум. Да. Аз имам високи критерии за албум, защото албумите, обичам албуми, слушам велики музиканти. Да. И виждам, че все повече и повече ми става трудно нещата, които ме интересуват за дадения момент, да ги изразя чрез рап песни. Да. Казал съм достатъчно, отдавна си го мисля, това не е някаква нова идея. Чувствам, че този албум е много добър завършък на пъзела от албуми, които имам през годините. Продължаваме да правим участия, когато се чувствам окей в това отношение. Да. Много обичам да съм наживо, да пея. На сцена. Това го обожавам, това е велико усещане. Не изключвам да направя нови песни в някакъв момент, ако усетят песен или две, или дори някакво EP, ако реша, не знам. Но това е по-скоро нещо много по-късо ще бъде. Албум от 10 плюс песни едва ли ще имам желание да направя, защото ще се чувствам сякаш говоря за неща, които вече съм казал, но без да влизам повече в дълбочина, просто защото изразното средство на говоренето в ритъм, както казва един приятел на рапа, ритъмен поетри и тъй нататък, да, ме ограничава по определен начин. И чувствам, че съм направил песни, които могат да бъдат слушани още дълги години, без да трябва да направя нови. Да. Имам песни, които живеят своя си живот. Те не са за ей, сега слушам го и окей. Не, да, не е като подкасти и други неща, които са по-бързи за консумация. Те живеят. А е музика. Нека да живее живота си. Аз да не се опитвам да изцеждам от себе си насилствено неща. Защо? Да. Не знам дали... Мисля, че... ме разбираш. Мисля, че те разбирам. Предвид факта, примерно, че слушах последният ти албум, mm-hmm, няколко пъти от начало до край. Да. И той със сигурност ми направи впечатление неговата структура, нали? Да. Че той е история, която ти ми разказваш, превеждаш ме през, да, нея. Аз първия път, като го слушах, бях на стадиона, тренирах, тичах малко, mm-hmm, някакви такива неща и беше залез и си викам, човече, нямаше по-добър момент да го слушам това. То е усещане, което е извън времето някакси. Това е важно за мен. Албумите да бъдат извън времето. Да не бъдат релевантни на сегашния момент. Само. Да. Да може след 5, 6, 10 години, ако имам този късмет като артист, този албум отново да звучи класно и да ти дава някаква емоция. Песните да значат нещо за теб. Да. Но в момента не виждам в себе си желание за следващ албум. Може би нещо малко за в бъдеще. Ще видим какво нещо интересно, експериментално. Но кога точно, не знам. Кажи ми, и в последния албум и в предния има няколко... Има текстове, има песни, които за... Пример, имаш един текст, който е, ще има ли Кинт януари за фриленсери. Mm. В новия албум говори за гасенето на пожари, нали? И, mm-hmm, и там обясняваш в една от песните героя, нали, хой на бачкане в някаква фирма, която не му е кеф. Да. Ти всъщност си фриленс филм директор. Имал ли си фултайм джоб такъв в корпорация или в нещо, което си ги преживял тия неща? Да, но отново бях режисьор. Аха. Тоест бях режисьор на главен режисьор на един отдел, който се занимаваше за голяма корпорация с режисиране на изцяло веб проекти, които бяха рекламни в по-голямата си степен. Изцяло, в цялата си степен бяха рекламни, просто бяха различни формати от чисто рекламиране през предавания, през продуктови позиционирания, през влогъри, през уеб сериали, различни неща правиха те. Да. И аз им бях режисьор. Така че покрай това нещо видях за 2-3 години, 2 години може би и малко повече, усещането в една такава корпоративна среда, в която едни хора, да, работят. Въпреки че нашия отдел беше изключително отпуснат и творчески хаос. Да. Покрай останали други хора, които са в същата сграда и среда, получих някакво усещане за това какво е, и лирическия герой в тази песен Пожари живява нещо такова. Той не съм аз. Да. Той не съм аз.
героя не е личен опит някакъв, да, по-скоро наблюдение. Интересно. Изподелени неща от мои приятели, които работят в такава среда. Така че да, песните, виж, като цяло, те са някакъв микс между теб самия и личният ти опит. Неща, които си видял и са ти направили впечатление. Неща, които чисто усещаш, но не можеш много ясно да изразиш. Просто им търсиш думичките понякога. Но аз обичам много музиката. Тя си е един специфичен език. Дава ти възможност, ако го направиш както трябва, което от време на време ми се е случвало, да говориш за няколко неща едновременно. Да. И да получиш и той емоционален заряд. Задачата ни за изгреви и залези с Worst беше на първо място да получим емоционален ефект. Не е толкова рационален албум. Примерно няма пълно щастие, много по-наситен с концепции предишния албум. Да. Много по в лявата половина. Много повече неща има да разнищиш в това, което казвам. В изгреви и залези е много по-отворено и много повече залага на това да те накара да се чувстваш по определен начин, отколкото задължително да ти даде дадена информация. Което пак са едни такива нюанси на нещата. Но да, музиката е... Взимаш от всякъде. Нали? Един творец трябва да взима. Видял си, чул си, усетил си и всичко това става един такъв мишмаш. Някакъв на текст и музика. Мишмаш звучи ужасно. Като... Да, имаше един такъв артист български. Има, да, аз го познавам. Мишото е много готин. Да. Нещо, чумен. Поздрав. Много як пичага. Да, и аз го познавам, едва ли гледа. Работата на артиста е да наблюдава. Това е, казва се, Годин. Яко. Да, има го. Ма не знам дали е само това. Според мен е до темперамент. Има артисти, които наблюдават. Има артисти, които преживяват. И участват силово в нещата. Не като страничен наблюдател. Да. Можеш ли... чакай да намерим хубав пример сега. Имам един приятел, млад режисьор Крис, който е наблюдател. Той просто темперамента му е такъв. Той говори малко, попива всичко. Примерно в световен план най-вероятно имам любим режисьор Джим Джармуш. Не знам дали знаеш кой е, препоръчвам ти го, страхотен режисьор. Филм. Той е Кафе и цигари. Има една поредица много яка. Три филма са. Limits of Control има един много хубав негов филм. Дух куче с Форест Уитъкър. Ghost Dog. Един от най-известните му филми. Почти Broken Flowers с Бил Мъри. Също да. Не. Каквото и да хванеш на Джармуш е много яко и много авторско кино. Добре. Но той е точно той е наблюдател. Той гледа света. Нали, попива. Вътре е, но попива. Но можеш ли да кажеш, че да кажем един артист като Хемингуей е наблюдател на света? Един писател като Хемингуей. Той е силов участник в всички събития, които описва. Те минават през него директно. Той е на бойното поле. Той е в Париж с писателите и пие до сутринта и после става. Може ли да кажеш, че Буковски е наблюдател? Буковски е участник в действието. Той е плътта и кръвта на това, което пише. Всичко е минало през него. Да. Тоест няма един и два начина. Може ли да кажеш, че Пикасо е наблюдател или Ван Гог? Е, това е такава буйна кръв, която тече в тия хора, които ако не са съсипани или с много силна любов, много силна страст, насилие, емоциите нагоре-надолу, той няма как да твори. Какво става за актьорите? Да. Всичко им се опира на преживяване. Да. Дали, да извадиш от себе си някакъв опит, който е минал през теб, за да го превърнеш в ролята. Да. Така че, според мен, има и двата аспекта. Няма една формула. Да, това е много ми харесва отговор, защото чувайки, прочитайки това нещо, аз доста се замислих и викам, трябва повече да наблюдавам. И което е така, мисля, че ако си по-ауер и гледаш нещата, особено ако правиш фотография, например, и така нататък, много е важно. Но винаги нещата, които аз се опитвам да кажа, и клипчетата, които почнах при няколко години да правя за YouTube, винаги е свързано с нещо лично и мисля, че това е power in general. Според мен и двете неща са важни. Аз също се опитвам повече да наблюдавам, защото темперамента ми е по, как да го кажа, неспокоен, изразителен такъв. Гледам да участвам винаги. Но опитвам се да наблюдавам и аз. То е, знаеш, много е странно. Златната среда, ти реално винаги почваш от това, че искаш да кажеш нещо. Да. Твое.
Но наблюдавайки, научаваш кой е най-подходящия наратив или персонаж, да го кажеш. Да. Ти снимайки една снимка, ти кажеш нещо, което е вътре в теб. Ти не документираш живота. Ти изразяваш нещо чрез живота, но избираш парченце от живота, което резонира на това, което е вътре в теб. Това е великото на изкуство. Ние винаги редактираме. Изкуството винаги е редакция на живота. Махаме. Избирам тази лодка, или избирам тази сянка, или избирам това дърво. Същото и филма. Избирам една история, махам излишното, избирам тези кадри, не други. Картина, звук. Ти махаш, за да остане само това парченце, което отговаря на вътрешните ти послания, тързания, въпроси и т.н. Така че някакъв микс, вероятно. Да. Много добър отговор. Ще го кътна за шорт в TikTok. Мога правиш каквото си искаш, това си е твоя подкаст. Да. Не, наистина. Случва ли ти се, докато записваш подкаст с някой от другата страна и докато го слушаш, да ти също спри малко, ми оказа това. Осъзнаваш, че приемаш някаква нова гледна точка за теб? О, да. Абсолютно. Веднага мога да ти кажа два примера, които са много, много силни и много наскоро. Начина, по който Иво Инджев, да кажем, или... Той беше много добър гост. Той е страхотен. Начина, по който Иво Инджев или Георги Ангелов от БГ История, или то не е в мой подкаст, но го слушах другаде, професор Веселин Методиев. Начина, по който те говорят за периода на турското робство, на потисничеството, е по-правилно да се каже, турското потисничество, османското потисничество, е много интересен, защото аз, както и повечето набори мои и хора от нашето поколение, сме израснали с представата за едно османско владичество, потисничество, робство, което цялото е изпълнено само с три синджира роби, насилствено ислямизиране и така нататък. Тия най-тежките картини, хайдутите, да. Героите, лошите турци и така нататък. Истината е, че по-голямата част от времето, в което сме били под турско иго, отново един израз, нали, който сме израснали с него, всъщност той не е бил така. Истината е, че е имало моменти. Да, има един период, който е много насилствен, много тежък, но има моменти, много големи периоди, векове, в които всъщност българите са имали резонна автономия. Нали, не е било хубаво. Нали, думите ми да не се вадят от контекста. Това каза, че не е било хубаво по турско-руско. Не, има предвид, че хората са можели да пътуват из Османската империя. Не са били насилствено покръствани, много ислямизирани. Много българи съвсем съзнателно са приемали мюсюлманската вяра исляма, за да се издигнат в иерархии, за да бъдат по-заможни и така нататък. Не всичко винаги е било мачкаме българите. Клишето, примерно, за еничерите. Еничерството е много по-сложно нещо. Не идва да ти вземат всичките деца. Даже много българи са давали децата си в един период, защото това е издигане в системата административно. Сина ти става по-богат, по-заможен и тъй нататък. Много от градовете и селата са били реално автономни. Нито един турчин не искал да ги покръства или да се меси в въпросите. Да, не сте автономна държава, но властта в даденото село или град е в българин. Нали? Има много нюанси и това е нещо, което по време на подкастите ни се е изяснило. След това сме чели и сме гледали източници на историци. Не е толкова черно-бяла историята. Да. И тия 4-5 века, които имаме под османско потисничество, те не са задължително 5 века мачкат и ислямизират българи, защото ако беше така, ние щяхме да изчезнем. Факт. Като цяло една империя, турската империя, затова толкова дълго време просъществува, защото е имала много големи периоди на сравнително либерално управление на народите, които са част от нея. И автономност. Предполагам, че това ще е скандално за много хора, но повярвайте ми, това не са мои думи, а не е нещо, което аз съм си решил. Има много сериозни източници, най-вече на историци, професори, доценти и т.н. Моя преподавател, един от моите учители, академик Людмил Стайков, един от най-великите режисьори в историята на киното, е автор на филма Време разделно, който е повлиял на много хора. Това е много тежък филм. И за турското робство, и на такива епични картини. Но човек не трябва да забравя, че киното по някой път е и пропагандно. Да. Не случайно този филм се реализира във време, в което се случва преименуването и реално големия поток на преименуване на турските имена в български. Да. И това пак е някакъв тип
настройка на народа за това нещо. Бошите турци сега трябва да ги превърнем в българи, защото иначе, нали, възродителният процес. Затова така може да се сърчне в Google, да се чете, да се гледат неща. Нещата са свързани. Но ето ти една много, много силна идея, която аз като хлапе и като млад човек съм вярвал, че ние сме мачкани 5 века. Всъщност, да, има насилие, има робство, има насилствено ислямизиране, но това не са 5 века. Това са периоди. Да. Дори нещо като... не знам кой пример да ти дам. Баташкото клане, например. Така. Което постоянно се изтъква като пример за жестокостта в Ислямската империя. Баташкото клане се случва, значи прочетете, защото в момента си вади от главата някакви неща, но да не съм професор по история, но установено е, че всъщност става дума за кавгана местни мутри турски, които искат да вземат едни имоти и да запазят влиянието си над дадения регион. Това не е акция на турската власт. Това е малко мутренска разправия. Нали? Така, силните така, турци така. В региона се извършват тия престъпления и зверства поради материален интерес. Не е някаква акция сега ние от турската империя сега отиваме да избиеме българите. Нали? Да. Тук е въпроса, защо те са имали свободата да го направят. Точно така. Да. Това нали, как кажа. Това се облича в идеология. Да. Но трябва да внимаваме с нюансите. Това е много интересна тема. И ето ти една тема, по която подкаста много ни е карал да се замислим и да си зададем въпроси за неща, които сме имали подадено с главата си. Да. И зловещото османско робство, три синджири роби, 5 века. Не. Има такива периоди. Има периоди на много повече разхлабване, има много българи, които са пътували, много хора, които са образовали, въпреки това, че България е част от Османската империя. Има много построени църкви, не всичко е, турците минават, изгарят църква, нали? Да. Тогава няма да имаме църкви. Да. Има църкви, които са на няколко стотин години. Просто хващаме малки периоди и използваме за целия период. Това е интересна тема. Аз не съм много компетентен и не мога да говоря. Аз също не съм, но чух много интересни неща и позачетох. И аз напоследък чувам. Един филм има Възвишение. Mm-hmm. Български. Да, на Виктор Божинов. Да. Да. Той до някъде ми показа на мен, че всъщност май нещата... Нюансите. Да, нюанс. Да, супер, супер филм. Особено с хората, които доброволно, нали, са били... доброволно са... изчезна ми думата от главата. Приемали си исляма? Да, точно, за да имат власт. Да. И си казвам, дяга малко, всъщност, нали, това е филм, но нека се замисля малко. Филма стъпва на книга, да. Нещата са същите и сега. Абсолютно. Там има засегнати въпроса с културата и до някъде, не бих казал чуждопоклонничество, но нали, хората, които искаха да се възвисят там. Да. Малко на Исус говоря, не помня добре идеите на самия филм. Не, така, така. И сега пак ги има тия неща и според мен, аз много силно се надявам, малко съм притеснен, ти ще ми кажеш какво мислиш като артист, защото цъкам TikTok, имам социални мрежи. Проблема на България, защото аз избягам да говоря в политика и работи, но като завършах на този подкаст, искам да кажа, че според мен, тази тема лекичко, според мен проблема много сериозен на България е, че богатите хора масово в България са с много ниска култура. Не казвам, че всички са някой милионер да не се засегне, който ме гледа подкаста, но искам да кажа, че хората с схемите и корупцията и така нататък направили пари, и начинът, по който са се замогнали, и после ходят и се разцепват на челготека и карат скъпи коли, носят скъпи дрехи, нали, вместо да оценят, той няма капацитета да оцени хубав филм. И хората, които просто няма култура, това е. Ти какво мислиш? Аз знаеш какво си мисля. Според мен е, трябва да гледаме нещата така. Хората с скъпите коли на дискотеката, които демонстрират някакви възможности, мисля, че спря тази камера. Фак, да, оставаме на другата само. Продължаваме ли? Да. Да, хората, които демонстрират възможности, всъщност повечето не са богати хора. Да. Това са заможни хора в не много висок аспект. Тоест, богат човек е друго нещо. Това е много добър. Има нива в това нещо. А повечето хора, които са богати и в България, и в световен мащаб, са много свързани с културата и са много умни. Защото трудно се събира богатство и трудно се запазва.
И нивото, на което се качваш от един момент нататък като бизнесмен, да кажем, хората, с които общуваш, те не са простаци. Да. Те колекционират изкуство. Да. Те имат фондации, свързани с каузи и т.н. Тях не ги виждаш почти никога в телевизионни предавания, дискотеки, жълти снимки на яхти с манекенки. Има много заможни хора в България, които са евтино заможни. Таки демонстрирам по-скоро, отколкото. Да. Но наистина богатите хора, имаме елит от богати хора в България, които правят много, много тихо и много морално действат. Има такива хора. Не трябва да казваме, че всеки, който е станал богат в България, е свързан не, с... Не, да, да, прав си. Но това, което е лошо като тенденция и което ти много хубаво напипваш според мен, е, че някакси ние решихме, че модела на заможен човек е прост човек. Да. Това се тиражира. Нали, скъпата кола, силиконовата жена, някакви лъскави дрешки, такива... Лош вкус във всичко. Показност. Аз съм срещал и познавам богати хора, които ти няма да разбереш по никакъв начин къде са, откъде идват, возят се с метро, имат апартаменти в цяла Европа, да, облечени са като мен и теб. Да. Просто някакси стандартът е друг. Той казва ми, айде да се видиме, имам такъв познат, айде да се видиме в сряда, защото трябва да бъда в Париж, обаче ще дойда с чартера, така че няма проблем да бъда на обяд тук. Много приятно. Което е много приятно, да, разбираш. И който не те занимава с нещата си, ти говори за кой филм е гледал в Париж. Да. Или каква е библиотеката. И така, трябва да дойдеш някой път на вилата, знаеш колко е яко имам, еди какво си. Бях на гости преди няколко години, попаднах на една вила, на една жена, която имаше в кухнята си оригинален Матис. Да, бе. Да. Жестоко. Да. Бе, наистина е жестоко. Да. И седяхме на една поляна, на една маса и ядохме такоси и такива неща на мои близки позната жена. Познах градинаря на тая жена също, който говореше 6 езика, между другото. Изключително нещо, което ме заведоха в вилата. Каха, искаш да видиш Матис оригинален на стена в кухня. Аз така, о, и се, what the fuck. Wow, сюрреалистично. И само тая картина, вероятно, е по-скъпа от цялата къща, но никъде нямаше блясък, никъде нямаше... Проява, yeah, просто много хубаво естетика и виждаш, че всичко е много хубаво. Мебели, градина поддържана. Голям двор с гора. Градинаря ми обясняваше. Това викат, всичкото е на това семейство. Вика, е там гората и всичкото е тяхно. Да. Но никъде нямаш Бентли. Да. Бараха някакви фордове, седани, някакви имаш, някакви такива неща. Мисля, че имаха Тесла. Не съм много сигурен. Разбира се, да. Но това е проблема с възприятията. Тук ние свързваме успех с показност. Да. И това ни се сипва. И затова и културата се приравнява в един момент до... Да. Кой ще ти говори за книги, кой ще ти говори за хубави филми, кой ще ти говори за изобразително изкуство. На всичкото отгоре, заради 90-те години в България вярваме, че интелектуалец значи беден човек. Абсолютно. Това е някакво такова клише. Абсолютно. Някакви упърпани хора там си говорят за книги, пушат цигари и кафе от пластмасови чашки. Което е тъжно, но ей Богу, малко като излеземе в Европа, виждаме едни кинаджи, едни писатели, едни художници, които живеят много, много, много заможен живот, много класен живот, който си изкарали с литература и изкуство. Работят много, но деня им, живота им минава в правене на, в нищене на тия дълбоки теми, които ние нямаме време в нашото битие да нищим. Да. И ти няма как да забележиш колко пари имат всъщност и не е и важно. Абсолютно, не е и важно. Радвам се, че го мислиш и го казваш. Аз малко, може би, гръмко се изказах, но просто... Не, ти си прав. Абсолютно впечатлението е такова. Впечатлението е такова. Аз имам щастието да познавам хора, които изкарват пари от бизнес с много честен труд и да, без схеми. Аз също. И съм работил за такива хора, българи. Познавам и от другите. И аз познавам от другите. И това е въпроса, кои са повече. И така и се надявам, защото за мен... Соци е ограбил много. О, да. И се надявам сега... И прехода. Да, и прехода. Прехода много. Да е следващата вълна, нали? И аз се надявам. И колкото повече гледаме към примери в Западна Европа, толкова повече това се случва, защото това са регулации. Да. Това са установени модели как пари се харчат, а не как се става богат бързо. Как пари се инвестират. Тоест, то всичко е един кръговрат такъв, който ние не можем да го измислим. Защо има най-много олигарси в Русия и съседните републики? Защо няма регулация. От всичко е приятелите на властта получават едни големи дебели точно поръчки. Защо в Европа няма олигарси по този начин? Има успешни предприемачи.
Да. Дори в Щатите имаш предприемач, не е олигарх, в смисъл държавата ти дава един цял бизнес на теб специално, защото си пиеш водката с Путин, примерно. Или има благородник. Да, или да. То това е вече друга тема за благородниците, защото то малко се спекулира с това, че задължително аристокрацията в една страна е лоша. Или това пак е някакво такова наследство от 18-19 век. Всъщност, ролята на аристокрацията в едно общество в момента в 21 век е да поддържа нивото, да поддържа стандарта, да бъде над политическите игри, над политическия театър. Тя затова кралицата беше толкова важна в Англия. Да. Защото тя е над системата. Да. И държи стандарт. Много интересно. Държи стандарт. Ние тук последното такова нещо беше царя, цар Симеон, който, съжаление, влезе в политиката. Направи не много лоши неща, by the way. Доста добре се справи част периода от неговото управление, но ролята на един монарх, дори от миналото, е все пак да поддържа ниво. Да поддържа висок стандарт, за да може политика да се приближава към тая култура, която има дадена монархична или аристократична система. Много добри думи за финал. Те открехват тотално друга тема. Да бъдем аристократи в живота. Дори да не сме да си престорим малко, че сме аристократични, за да си дигаме сами нивото, да си кажем какво би направил някой граф на мое място. Да. Едва ли ще си хвърли фаса тук. Графове. Едва ли ще препсува някой в движението. Да. Какво би направил един граф? Може би ще е малко по-толерантен. Може би малко по-толерантен. Това как се възприемаш има значение как се държиш на пътя на светофара. Колекцията от маските си. Да. Това е истината. Ние сме колекция от маски. Ние не сме бъди себе си. Бъди себе си, дива маймунка. Да. Това е себе си, е това. Приматче. Малко по този начин погледнато. Ами, искаш ли за финал нещо да кажеш, тъй като ние малко сме технически днеска притиснати? За финал ти благодаря много за поканата. Беше ми приятно да поговорим и се надявам така, да има повече качествени подкасти като твоя, в които си разсъждаваме в ефир някакви неща и си говорим за култура, за креативност, за образование, за да може хората да не се чувстват изолирани, като гледат мейнстрим медиите, да си казват всичко е тъпо, човече, всички са идиоти, защо подявали съм в тази държава, да си пускат и някакви онлайн неща, в които се канят готини гости и се говори реалистично. И никой не го е страх да каже това, което мислиш, защото няма съдник и няма рейтинг. Да. Гадни финални думи, но не. Всъщност готини към теб, но гадни за медийното пространство. Ами, то е такова, какво да направим? Такова е, всички го знаем. Да. Много ти благодаря за това, че беше тук, че проведохме този разговор. Току-що се седа за Кърти, надявам се микрофона да не го е фанал много това. Шаут за съседа. Радвам се, че беше тук, радвам се, че имате вашия подкаст. Продължавайте да го правите, защото трябва да има и други готини подкасти, освен. Шегувам се, аз съм още едно в началото на нещата, вие сте много попревъртели играта. И се радвам, че прие да дойдеш, това го казах, но като колега подкастър и артист, който уважавам на българската сцена. Благодаря ти. Хора, благодаря и на вас, които гледахте. You know, знаете какво да направите. Имам Patreon с 4 човека, на които много благодаря. Атакувайте този Patreon. Да. Запалете този Patreon. Споделете видеото, коментирайте, напишете с какво не сте съгласни, с какво сте съгласни отдолу. И знаете как да използвате share бутоните и така нататък. Благодаря и на вас, които не слушахте и гледахте час и 40 минути. Вау.